Здравейте, казвам се Маглена Янева и съм пиар на Националния исторически музей. За 5 минути много трудно ще обобща 15 години идея, която противно на очакванията мина в обратен ред. Обикновено идеите се подкрепят от екипа, от ръководството. При нас стана обратно. Обществото подкрепи идеята. Ръководството на музея беше убедено последно. И преди малко говорихме за системата DMS. Ние използвахме тази система и искам да ви кажа, че тя работи. И работи много добре. Всъщност тя ни направи видимо пред обществото, което застана зад нас. Фондация Америка за България, която подкрепи рекламната кампания за създаването на детски образователен център в Ним, всъщност не ни даде риба. Те ни научиха как да ловим риба, за което ние сме много щастливи и много благодарни. Защото без тази подкрепа на обществото, музея все още нямаше да има детски образователен център. От 2000-та година се бориме да има такъв център в Ним. Повечето от вас мисля, че това са го чували и го знаят. Но част от нашето ръководство и от колегите не бяха убедени в тази идея. Така или иначе, едва сега, вече втора година след като съществува този център, най-накрая директора на музея, господин Божидар Димитров, каза: браво, Мадлен! Вие за мен това беше малка крачка в детските програми и голяма стъпка за националния исторически музей. Затова ви казвам, не се отказвайте, действуйте, дори ако някой не стои зад вас, защото е много важно хора с еднакви идеи да ви подкрепят. И пак казвам, много благодаря и Весела, защото тя е една от тези, които ни даде сили да продължиме, и на други колеги, които повярваха в нас и казаха, че това е възможно. И вярвайте, възможно е. И за каузата, за тия месеци преди малко говорихме. И на нас ни беше много трудно. Ама как така хората ще ни подкрепят, когато имат болни деца? Ама това ще се случи ли? Да, случва се. И става, и работи. Имахме билборди из цялата столица, на ключови места, и те разбраха за нас. Наистина разбраха и казаха: абе, вие сте легитимни, не събирате парички просто и така. Те са за нещо важно, те са за нещо добро и има прозрачност, защото тази система това дава на хората прозрачност. А това е важно да се знаят къде и за какво отиват парите. Трябваха ни 36 000 лева, за 6 месеца ние бяхме събрали 18 000 лева. Много компании след това се включиха, допомогнаха ни с пари, Министерството на културата ни даде пари. Да, те са едни от нашите родители. И другото, което е за втория рожден ден на детския център на Ним, получихме поздравително писмо чак от вице-президента на Републиката Маргарита Попова. Ние вече сме супер легитимни. Никой не може да пипне този детски център. Колкото да иска, го няма. Той е там, съществува, тръгна от нулата. Миналата година бяхме наравно, тази година даже вече имаме печалба. Надяваме се да имаме още повече печалба. Така че, колеги, дързайте. Само да кажа още нещо. Идеята на някои колеги толкова вече се хареса, че дори използваха в свои монографии, които издадаха. Неправомерно при това. Това не ни отказва, ние пак си продължаваме и така че ви пожелавам успех. Включих ли се?